съм познал. Радваше се на успех с всички жени, но намираше за особено предизвикателни красивите дами, омъжени за важни, богати и преуспяващи мъже. Моите думи винаги ще бледнеят, така че нека го оставим да разкаже сам. Прелъстяване. Ако ми позволите да отбележа, аз съм най-големият прелъстител на чужди жени, който някога съм срещал. Не го казвам, за да се перча като статистически факт. Цифрите говорят сами по себе си. Тези от вас, които желаят да се занимават с тази изкусителна, ала често и опасна игра, бих посъветвал да извадят лист и молив и да си водят записки. Ще разясня моите методи. За да се защитят, жените могат да сторят същото. Но надали ще има същия успех, ако самите те се окажат набелязаната жертва. Методът ми никога не се е провалял. Нужни са 3 жизненно важни качества. Търпение. Търпение и пак търпение. Някога, за да прелъстите нечия жена, трябва да седите възможно най-далеч от нея. На практика да я игнорирате. Да ни обръщате никакво внимание. Ще стигнете до нея чрез съпруга! Предстои ви да станете свидетели на една нагледна демонстрация, защото както обикновено тази седмица съм дълбоко и лудо влюбен. Сърцето ми ще се пръсне, защото след няколко минути тя ще прекъси тази градина с нейният съпруг. Искам да обгърна с двете си ръце, с цялата страст на сърцето си. За да забележете как работи майстор. Ще бъда студен и леден. Белецето ми приближава. Пьотър Симеонич! Каква изненада само! Николай, радвам се да те видя. Виждаш добре. Благодаря. А вие, Павловнико, вие винаги изглеждате добре. Извинете, познавате ли съпругата ми Ирина? Но разбира се, че познавате. Вие стояхте до нея на вечерята у Веснови. Ирина? Не зная какво ви е говорил този пакостник, но държа да ви предупредя, че той е прахосник. Заклетърген и забележителен фехтовач. Това е най-доброто, което мога да кажа за Пьотър. Преувеличавате, Николай. Мадам, радвам се да ви видя отново. Ние тъкмо се разхождахме. Ако не сте заед, защо не се присъедините към нас? Много мило от ваша страна, Николай. Но аз съм прикован към това място. В живота ми се появи една жена. И тогава краката са ми като гранитни колони. Не съм способен на каквото и да е било движение, докато тя не изчезна от погледа ми. Фантастично! Не преставате да ме изненадвате. Красива е, предполагам. Предположете обаятелна. Предположите великолепна и ще бъдете на прав път. Някакви усложнения? Съпруг, както обикновено. Страхувам се, че каузата ми е безнадежна. Глупости! Залагам на вас, Пьотър Симеонич. Аз знам, че никога не бих заложил, ако не съм сигурен. Ние ще продължаваме. Успеша лов, момчето ми! Успеша лов! Забелязахте ли как очите ми едва се срещаха?
Едва разменихме и дума. И колко много знае тя за мен. Аз съм заклет ерген. Б. Влюбен. Това привлича романтичните жени. В. Добър спортист. За разлика от нейният съпруг. И Г. Това е най-важно. Пасен за жените. Ако трябва да бъда точен, точно сега тя ме намира за отвратителен. Защото съм дърдорко и прахосно. Б. Защото съм безкрайно прямо относно намеренията си. И В. Защото тя си мисли, че не тя е обект на моето вълнение. От тук нататък става леко сложно. Следващата стъпка е хипноза. Не хипноза с вашите очи. А с вашият език, подобно на змия отровна, готова да убива. А най-добрият проводник е именно съпругът. Вижте какво ще се случи, когато един ден случайно го видя в клуба. Пьотър Симеонич, виждате ми се унил. Изглежда вашето преследване не върви добре. Толкова ли очевидно, Николай? се храня, наложи се всичките мекички да бъдат стеснени. Защо ли пропилявам безценната си младост? Преследване на жени, които никога не ще нарека свои. Как ви завиждам! На мен? Че какво имам аз за завиждане? Какво бракът ви? Вашата удивителна жена. Удивително. Не съм забелязал. Нейната миловидност, тихите чар,
Най-вече начинът, по който гледа вас, Николай. О, сигурно това кара тялото ви да потръпва. Да потръпва? Казахте, че не усещате леко гаделичкане. Разбира се, има нещо такова. Вярвайте да бъдете на един заклет агент. Бъдете благодарен, че заплатите ви с такава очарователна жена. Може би съдбата ще бъде също толкова щедра и към вас? На това се надявам, Николай. На това се надявам. Кое време е станало? Закъснявам да срещна с лекаря. Какво се лекувате? Меланхолия. Предайте моите поздрави на вашата прелесна съпруга. Ще ви помоля нашият разговор да не бъде цитиран, понеже може да нараним нейната крехка чувствителност. Ах, къде ли ме чака жената на моя живот? Къде? Зная къде. Въпросът е след колко време ще бъде моя. Между другото, днес видях Пьотър Симеонич. Пьотър Симеонич, ергенът. Срещахме го миналата седмица в парка. Онзи привлекателен мъж. Спомняш си? Спомням си само колко е ужасен. Може би няма да си на това мнение, ако чуеш той какво каза за теб. Нищо изречено от този ценик не би ме заинтересувало. Говореше доста запалено. Каза, че бил очарован от начина, по който гледаш. Чуват такива ги да приказвам. Определено имаше ли какво да кажа за теб? Лека нощ, скъпа моя. Лека нощ. Какво още? Какво още каза за мен? Кой? Пьотър ли? Както там се казва този противен човек. Какво друго каза Пьотър Симеонич за мен? Общо взето, това беше всичко. Но нали каза, че ги е говорил едни? Да. И ти спря, той продължил да ти спря. Каза ми колко много ме завиждал и че искал някой да го гледа по начина, по който ти ме гледаш. По начина, по който съм те гледала. Точно така. Но как може да знае как аз те гледам? Ами, този не е в парка. Сигурно е гледал теб, докато ти си гледала мен. Всъщност аз гледах цветята, защото начина, по който той отбягваше да ме погледне, ме изнервяше. Започва да става доста объркано. Исках да кажа само, че той те намира пленително. Мислех, че това ще те зарадва. Ето, че не стана така. За бъдеще бих предпочела да ми спестяваш подобни истории. Смяташ ли отново да се срещаш с него? Утре за обяд. Тогава бих предпочела личността ми да не бъде обсъждана на обяд. Предай му това. Лека нощ. Лека нощ, скъпа моя. Вие не съм от собствените си сили. Успях не само да възбудя нейният интерес, но и да накарам да потръпва през споменаване на моето име. Същото това, което беше нарекла омразно преди 2 минути.
Другото старче. Вчера видях на Некрасов, художник. Изглежда някой заможен принц, но възложи задача да нарисува портрет на типичната руска красавица. Да го гледам за модел. Аз му казах, че познавам подходящото момиче. Не бих я попитал лично. Затова бихте ли попитали съпругата си? Да я попитам за какво? Дали би станало модел, разбира се. Ще бъде жалко това обаятелно лице. Да пусне възможността да бъде обезсмъртено за целия свят. Целият свят. Да? Наистина разбирам какво ще да кажа. Ще говорите с нея, нали? Ще го обсъдя с нея. Отлично, Кроумен! Казах му, че ще го обсъдим. Как мислиш? Мисля, че това е едно безумие. Как точно ти го каза? Искам да кажа, наистина ли е използвал думите типичната руска красавица? Точно така. И това, че щяло да бъде срам, такова очарователно лице да пропусне възможността да бъде обезсмъртено за целия свят. Точно тези думи. Нали не премълчаваш нещо? Всъщност да. Пропуснах това обаятелно лице. Струва ми се, че го повтори няколко пъти. Колко пъти го повтори? 1, 2, 3, колко? Нека да помисля. Трудно ми е да помня всичко. Оф, не е важно, но за бъдеще би било добре да си записваш тези работи. Да сте ме видели край нея? Да сте ми чували да говоря с нея? Въпреки това тя се хваща за всяка моя дума. Предадена от нейният съпруг. Страхотно, нали? Прилагаме тази стратегия от 2 до 3 седмици. Според мен умът му е някъде другаде. Съдейки по начина, по който изглежда, ще да е за някоя жена. Жена? Каква жена? А той споменава ли ти някоя конкретно? О, не. Той е прекалено дискретен за такова нещо. Той би защитил доброто име на всяка цена. Вместо това, по цял ден говори за теб. Туркичкият, вече започвам да го съжалявам. Ники, ти покани ли го на вечеря утре? Той е заедно. В други ден? Заедно. Другата седмица? Другия месец? Нима този човек не се храни? Ами, каза, че се взел с някакъв много важен проект и че няколко месеца няма да има възможността да ни вижда. Между другото, той смята, че ти трябва да излезеш на сцената. На сцената? Аз на сцената. Защо за Бога? Ами... Само минутка. О, не, бързай. Искам да разбирам да нещо. Разкажи ми най-достоверно. Той казва, с тази привлекателна външност, с тази интелигентност и чувствителност, където тая тя да се занимава с домакинство. О, скъпи, така ли каза? А също и, такива жени не са за обичайните задължения. Мили, моля те, спри. Такива натури не са подвластни на времето и пространството. Ох, Ники, умолявам те, спри. Тогава казва, ако не бях толкова зет, бих те отнел. Ники, ти какво му отвърнал? Много е важно да ми кажеш какво ти си му отвърнал. Земята? Да не съм чула повече думичка за него. Нищо няма да слушам, нищо.
бил, че заради вашата мила и нежна натура бихте се разтревожили при споменаването на чуждите беди. Но той е в беда. Още по-зле. Той е унил, потиснат, потънал в дълбините на отчаянието. Какво се е случило с него? Самота казва, че няма истински роднини, че никой не го обича, никой не го разбира. Но нима не знае, че аз го разбирам отлично. Ние го разбираме отлично. Нима не знае колко много аз ти искаме да бъдем с него. Нима не знае колко много аз го обичам ти и аз. Опитах се да му кажа, отново настоях да дойде на вечеря у нас, но той каза, че не може да се среща с хора. Толкова е потиснат, че не може да стои и вкъщи. По цял ден обикаля напред пазати в парка, където го срещахме миналата седмица. По кое време? Между 8 и 9. Между другото, утре сме канени на вечеря у Верчини. 8 удобно време ли? Не, утре ще ходя у Леля София. Болно е бурката. Ще дойда към 9 или малко по-късно. Лека нощ. Лека нощ. Без аплодисменти, моля! Споделям тази чест с моя добър приятел и помощник, а именно нейният съпруг, който успя да изкуши толкова умело, че нищо друго нямаше да я доведе по-бързо в моите ръце. Сега наблюдавай. Скъпа моя, ангел мой. Знаеш, когато не в този момент. Кога искам да изрека тези думи? Не! Нито дума, нито звук умолявам ви, не бих го понесла. Не и преди да сте чули изповедта на моето сърце. Седмици наред не измъчвате. Умело се възползвате от съпруга ми, за да пробудите моята страст. Която открито признавам спи през последните 7 години. Искрени ли не? Вие събудихте у мен желания и копнежи, за които никога не съм и мечтала. Вие открихте моята уязвимост и аз се предавам. Аз съм тук, Пьотър Симеонич, ако вие ме желаете. Но нека да добавя, аз обичам съпруга си. Той не е страстен, нито дори малко романтичен. Бракът ни не достига нито височините на екстаза, нито дълбините на отчаянието. Бракът ни е равновесен, умерен и удобен. Приемайки това положение и неговата предана любов, аз съм щастлива. Идвам тук при вас, осъзнавайки, че веднъж вземете ли ме в ръце, бракът ми и животът ми с Николай ще бъдат унищожени завинаги. Аз съм твърде слаба и себична, за да направя този избор. Разчитам на вашата сила и характер. Какъвто и избор да вземете, ще ме направи едновременно нещастна, но завинаги благодарна. Голямо ви да не гледате на мен като на забавление, въпреки че и осъзнавайки го не бих ви отблъснала. Можете да правите с мен каквото пожелаете. Ако ме желаете, протегнете ръце и аз ще дойда при вас. Ако ме обичате, обърнете гръб и аз ще си тръгна. И никога повече няма да ви видя или да говоря с вас. Изборът, скъпи ми Пьотър, любов на моят живот сега е ваш. Очаквам вашето решение. Бог да ви благослови, Пьотър Симеонич! Дано животът ви дари със същото щастие, с което тук що ме дарите и вие!
този ден бившият заклет реген Пьотър Семьонич започна да разглежда само неомъжени жени. До един ден най-после не се ожени. Тогава той е напълно щастлив, като изключи моментите, когато някой млад офицер му каже колко привлекателна съпруга е. Ако трябва да бъдем точни, бях на 19 години и с почти никакви познания за любовта. Толкова невидени срамежни бях. Смятах, че откакто свят светува, никоя жена до сега не е била напълно разсъвършена. Що се отнася до съпружеските удоволствия, за тях дори не се бях замислил. А за пременяването смятах, че се дължи на най-страстното ръкостискане между съпругът и съпругата точно преди да си легнат. И до там спирам с разсъжденията. Но баща ми беше чудесен човек. С доста либерални разбирания и по случай 19-тият ми рожден ден той реши да ми разкрие тайните на любовта. Подаръкът. Антоша, къде си? Хайде, Антоша, нямаме цял ден. Време е да начипеем пубертета. Не съм добре, тате, болен съм. Болен? Какво ти е? Не съм го измислил още. Дай няколко минутки. Страх. Това е всичко пубертетски страх. И аз бях така, когато бях на твоята възраст. Никога не съм знал, че си бил на моята възраст. Винаги съм си мислил за теб като за по-възрастен. Разбира се, че съм бил на твоята възраст. Според теб, на колко години бях, когато за първи път спах с жена? Ти си бил с жена? Антоша, всеки един мъж, който е станал баща, е спал с жена веднъж в живота си. Поне веднъж. Със същата тази жена ли? Разбира се, че не със същата жена, Боже Господи. Никога ли не си говорите за тези неща с момчетите на твоята възраст? Постоянно! Но... Бе, къде на
задължение на мъжа е да влезе в брака обучен по отношение на любовта. Иначе се губят цели години в опипване на почвата. Тате, аз нямам нищо против да загубя няколко години в опипване. Всичко това е процес, Антоша, през който преминаваш, за да станеш мъж. Първо се учиш да ходиш, после да говориш, а сега е време и за това. Ама, тате, аз все още не ходя и не говоря много добре. Антоша! Нямаме цял ден на разположение. Майка ти ще ни чака у дома в 9. Искаш да кажеш, че си казал на мама къде отиваме? Не съм толкова нетактичен. Казах и, че отиваме на разходка да глътнем малко свеж вечерен въздух. Ти не мислиш ли, че тя ще стане малко подозрителна, като ме види да се прибирам така изведнъж възмъжавам? От това не ти остават белези като при шапката, Антон. Най-много да имаш лека усмивка на лицето. Хайде сега да вървим. Тате! Аз не мисля, че ще намерим почтени жени тук наоколо. На нас не ни трябват почтени жени. И без това са прекалено много на този свят. И точно за това на толкова много почтени мъже им се налага да идват на място като това. Тате! Няма ли други начини да се стане мъж? Не мога ли, например, да си пусна устаци? Антоша, кажи ми честно, ако предпочиташ да не го правиш, ще те заведа у дома. Заведи ме у дома. Добре, много добре. Да ходим към къщи. Ако искаш, можеш да влезеш във ваната и да си играеш с корабчетата, докато си готов. Сърдиш ли се? Не, Ядосан ли си? не, А разочарован ли си? не. Но не си и горд. Не. Добре, тогава ще го направя. Добро момче си ти, Антоша! Тате! Ако ви хареса, мога ли да го направя пак? Разбира се, че не. Не съм те довел тук, за да оставаш. Боже, колко е трудно да си либерален баща. Добър вечер, господа! О, Божечко! Спокойно! Тя е една от учителките ли, тате? На мен ми се струва направо като директорката си. Като ти сме, сине. Така, стой тук. Аз ще отида да договоря цената. Ти не си играй с шапката. Тук не се играе с шапка, момчето. Тате! Не мога ли първо да взема задочен курс? Не, стой тук! Добър вечер. Добър вечер. Прекрасна априлска вечер, не мислите ли? Април ли беше? Аз напоследък не излизам често. Аз много време не съм идвал на това място, но не съм решил да говоря с вас по един малко деликатен въпрос. 30 рубли. До тук с деликатността. Вижте, ако ставаше въпрос за мен, бих сметнал 30 рубли за една доста приемлива цена. Но става въпрос за моя млад и неопитен син. Това е той онзи, на който му треперят коленете. Пак е 30 рубли, господине. Тук ние нямаме намаление за деца. Да, разбира се, че нямате. Вижте, 30 рубли ми се струват малко множко за момче на 19 години.
Какво ще кажете за 15? За 15 рубличета зайченцето бяло, господине. Чакаме кораб от Норвегия. Трябва да ида да си сложа черната перо. Чакайте. Днес имаме специален. Днес сина ми има рожден ден и реших да му направя един подарък. И реших да му направя един много хубав подарък. Какво ще кажете? Пейте му чадър. Вижте, преди 30 години споделих удоволствието с най-красивото момиче на тази улица. Викаха и Илка доячката. И струваше само 10 рубли. Ами тя още е тук, ако се искате. Цената изпадна до 4 рубли. Разбира се, че не може, господи. Тате! Да! Готов ли съм? Не, стой там! Вижте, той е много симпатично момче, разказваме увлекателните истории. Сигурен съм, че ще го замерите за много забавен. Мисля, че сте сбъркали мястото, господин. Тате! Да! Започна да ми става хладно. Отскачай малко нараво надясно! Чакал си 19 години, какво са още няколко минути? 20 рубли и нито копейка повече. Не мога да си позволя повече за обучение. Става! Вие сте добър, любезен, любящ баща, господине. Аз му уважавам заради това. Ако имах баща като вас, нямаше сега да съм тук на улицата, спорейки с мъже като вас. Сигурен съм, че ми казахте нещо много умно, но още не мога да го разбера. Договорено за 20. А и още нещо. Може ли като церемонията тази вечер приключи, да кажете честит рожден ден от татко? Честит рожден ден от татко ли? А свещички искате ли? Вижте, свещички не са нужни, искам само да бъдете мила и нежна с него. Нежност, това е всичко, което искам. От нивото ме сълза, как може да плача за нещо такова? Ще чакам горе. Втория етаж, втората врата отляво. Ще бъда нежна, господин. Момичетата в днешно време са станали много разбиращи. И мога ли така мимоходом да отбележа, че именно мъже като вас ме карат да се гордея с професията си. От нея би излязла чудесна медицинска сестра. Синко, време за училище. Горе момчето ми, втория етаж, втората врата в ляво. Хайде учи. Тате! Трябва ли да казвам нещо? Какво, например? Например... Здравей! Здравей! Звучи добре, довиждане също, айде отивай. Отивам, тате! Отивам! Какво пък става сега? Странно. Когато сляза от тези стълби и изляза на улицата, вече няма да бъда твоят малък Антоша. Вече ще бъда Антон мъжът! Благодаря ти, тате. С Богом! Антоша, почакай! Мама, тате! Стой там! Просто си помисля. Не би ли предпочел да ти купим един хубав чадър? Можеш да станеш мъж и до година. Както кажеш, тате! Надявам се, че
че портретът на баща ми отразява точно моите чувства. Много го обичах. И въпреки това, и при него, както и при всички останали герои, които споделих с вас тази вечер, усещам предателство. Когато оставя перото си в края на работния ден, винаги усещам, че съм украл приятелите си и че ми е избегнал истинският смисъл на живота. Тях да ви казвам какво мечтаех да направя с живота си като дете. Ами, странно, не си спомням. Но седейки тук сред вас, имам чувството, че точно това и искам. И би трябвало да правя. Благодаря ви, че се отбихте. А ако някога отново минавате от тук, обаждайте се. Лека нощ. Чакайте. Ако някога отново минавате от тук, надявам се да наследите $5 милиона. Лека нощ!
вас, талантливи деца. Искаме да ви благодарим за това, че сте добротворци. Защото ние, обществото, имаме нужда от хора като